По-стачко надяте, в момента съм много радостен, чакам решението на един пич. И много готин човек. С който се карах така малко, но надявам се пак се сборим. Се сборим, естествено ще се сборим, да ме разбра. Окей, този капан е доста така тронат, в смисъл тролес. Редстон е капана. Капана е редстон с TNT. Ще ви трябва бая какво? Нали, с и руби се използва вътре в капана. Само да се намаля звука в помпа. Ще трябва да вземете някакво руда, да примам ваши приятел, например Diamond. И ей тук слагате диамант. Горе слагате Redstone Torch. Ей тук слагате Stick Piston. Да, пистона може да мога. Всъщност, Stick Piston да е мога. И ей тук слагате Redstone Torch. И обзете това. Е там нагоре мога да хакате още малко дни. И обзето е пак това. Нали видяхте, ей тук слагате Redstone Torch, Stick Piston, пред Stick Piston слагате TNT и ей тук слагате още Redstone Torch, нагоре хакате още малко дни. И това е. И как би изглеждал някой ваш приятел. Подът най-бедите. С тези капани мен не можете да ме пробвам, че това съм направил. Само да ще не бъда пък за бенца и ги имат много. Лего ваш приятел върви си смирите си. Малко пак, че няма един диамант. Диамант! Малко намери диамант! Не там, бе? Какво станало, че? И пича 5 часа не мога да разбере какво е станало. Защото изведнъж гледа гърми TNT, малко гледа на себе си друго TNT си. What? И изведнъж умира. Сега ще обка как направи това нещо. Ако все още не сте разбрали, да ви го изясня. Тъй. Първо. Махайте са, Първо, дигате няколко блока нагоре и слагате Diamond. Върху Diamond слагате Redstone Torch. До Redstone Torch слагате Stick Piston, до Stick Piston слагате TNT. Ей тук слагате още Redstone Torch. И тук хакате още малко тези минути. Това диаманта съчупи. Виждате как това се връща и те нещо гърми. И те ще взривяват другите тинта нагоре. Нали, ако има блок, ще си ми го. Сега ще го покажа какво като хората. Така, дигате... Още да това да сложа. Слагате Redstone. Слагате това. Слагате това. Тому. Опа! Слагате това. И така вече се криете системата. И отделно горе може да се направя малко TNT. И като се чупи Diamond-а, TNT-то се връща, то се пали от Redstone Torch и всичко гърми. Доста добър капан, не се го преди малко. Така не така. Аз съм бил в кенфана, че е бил супер капан. Наистина много добър капан. Надявам се да харесва и този епизод. Сезон 2, епизод 2. Аз бях The Boss Gamer. Абонирай се, харесай екипа. Чао!